Здравейте! В това видео имам честа да ви запозная с Иво Величков, най-добрият психолог и терапевт в България. Областта, в която специализира, е тази на хипнозата и съответно на хипнотерапията. За мен той също е един от най-впечатляващите и вдъхновяващи хора, които познавам и е образец за майсторство в живота, въпреки че той никога няма да си го признае. Това е така, защото олицетворява ценности и качества, към които аз самият се стремя. И едновременно с това, въпреки целият опит, знания, умения, които има, винаги се държи скромно, непринудено, умее да предразполага хората и оценява добрият вкус, добрият хумор, както и класиката в киното, в литературата, задълбоченото мислене, качествените, стойностни отношения. Освен за мен, той е източник на вдъхновение и за цели групи от хора, които постоянно запълват неговите курсове, семинари по хипноза, по бойни изкуства. През годините съм търсил отговори на въпросите си по много срещи из цяла Европа и за мен беше изключително приятна изненада да срещна толкова забележителен човек, толкова близко до мен в моята родна страна. Хората в YouTube. А, да, къде е Величко? Хигиена на мисленето с Иво Величков. Какво е хигиена на мисленето и защо смяташ, че е ключово в нашия живот? Защото богинята на здравето е хигия. Ние имаме физическа хигиена като нация, като култура, като всичко, но трябва да има емоционална хигиена също. Т.е. трябва да може да справим всички тия негативни емоции, които неизбежно човек трупа през деня. Някой ще изпревари неправилно, ще получиш лоша новина, ти ще направиш грешка за нещо или в нещо. Нали, всичко това, естествено, го преживяваме и когато го преживяваме, то е на емоционално ниво и съответно трябва да има емоционална хигиена. Емоционалната хигиена е свързана с нещата, които обичаш да правиш. Това, което така разчувстваш добре, с хобито, да кажем, с някоя практика, там, дали ще бъде дихателна, медитативна, всеки си има някакво нещо, спортна. Освежаване. Нещо, да, хобито. Хобито е много важно нещо. Защото хобито е тая дейност, която човек е върши само защото му харесва, не за нещо друго. Нито му трябва, нито е практична в много случаи. Нито му носи пари, много хобита са скъпи, те взимат пари. Да. Нито искаш някой да те разбира. Защото някои имат безумни хобита, знам ли си, но събират, да знам, нещо, клечки от кибрит или такива работи. Но това е емоционалната хигиена, нещо, което така разчувстваш добре и ти харесва. Трябва да има и мисловна хигиена. Мисловната хигиена е, защото ние имаме физическа същност, имаме духовна същност, имаме ментална същност, имаме и социална същност. Всички тези неща трябва да има хигиена. Социалната хигиена е да имаш правилни отношения, правилно общуване и комуникация с хора. Трябва да има и ментална хигиена или мисловна хигиена, което означава да може да разпознаваме реалността. Разпознаването на реалността означава да може да разпознаваш внушенията, лъжите, които ни дават. Твърденията, които не почиват на факти. Да, внушенията, твърдения, които не почиват на факти. И в средата, в която живеем, тази информационна, силна информационна среда, технологичен век и така нататък, има, колкото повече информация има, толкова повече фалшива информация има. Колкото повече информация има и повече истинска и повече фалшива. Но човек трябва да има правилно състояние на ума, трябва да има някакъв опит, трябва да има някакви критерии, по които да може да различава едното от другото, защото над нас има сила само това, в което вярваме. На базата на информацията, която приемаме, ние започваме да си изграждаме вярвания и след това живееме според тия вярвания. Примерно, да кажем, някой е повярвал, че някой, примерно, е гуру или ясновидец или нещо друго, и няма да предприеме нищо в живота си, ако преди да си посъветва с него. Да. Примерно. Чувал съм за такива хора. Или пък ще приеме най-абсурдното твърдение. Т.е. може да пропусне неща в живота си, само защото той му е казал, сега не е подходящо за тебе. Не е подходящо за мен. Да. Така че, за да има самостоятелност на мисленето, трябва да има хигиена. Разпознаване на това, кое е реално и кое не е реално. И това всичко се изгражда на базата на опит. И то не е само собствен опит, не е само личен опит. Не е само личен опит, нашия опит, нали, се казва, личният опит е да бръкнеш в огъня, за да видиш, че пари.
но ние имаме и общ колективен опит, нали? Защото и другите хора знаят, че огъня пари. В смисъл, през техния опит ти може да предотвратиш това да бръкнеш в огъня. Да. Нали? Така че важното условие, не е само важното, а основното условие за хигиена на мисленето, трябва да знаеш, че ти е нужна. Това е първото. Трябва да знаеш, че е необходимо да преценяваш информацията, която получаваш. И в момента, в който знаеш, че това е необходимо, вече започваш да се образоваш, започваш, нали, да бъдеш по-внимателен към информацията. Защото функцията на съзнанието е да бъде критично. Функцията на съзнанието не е да е позитивно. То може да е позитивно, като възприятие, като всичко друго и като обработване, но основната му функция е да е критично. Нашите мисли са позитивни, когато се чувстваме добре. Обикновено се проповядва обратното. Мисли добре, да се чувстваш добре. Обратното е. Uh-huh. Нашето съзнание играе ролята на антивирусна програма. То трябва да преценява всяко нещо, дали да го направи или не, всяка информация, дали да я приеме или да не я приеме. И като всяка антивирусна програма, ако тя е безкритична, тя е безполезна. И затова ние трябва да преценяваме плюсовете и минусите на всяко нещо. Трябва да преценяваме кое е реално и кое не е реално. Роля на подсъзнанието вече е да се чувства добре. Там са емоции, там са чувства, там са усещанията, там е сензитивността, там е интуицията, там са инстинкти, там е всичко. И когато ние преживяваме, живеем в правилните така, параметри, правилен начин на живота и на отношения, тогава се чувстваме добре. Под една или друга форма. И тогава от само себе си мислиме добре. Да. В момента, нали, как ти кажа, новата, така, една нова религия от 20 години насам, те повече в западния свят, при нас е от около 20-30 години, е тая религия новата на позитивно мислене. Тоест мисли позитивно, нали, и така нататък, което в смисъл е много добре звучи, затова хората го приемат, но всъщност не е реалният път. Нали, не работи така съзнанието и подсъзнанието. Винаги се спомня, че за да има позитивно мислене, трябва да има мислене първо. Така че не може автоматично хората да приемат, че така случват нещата, защото това по-скоро води до предпоставка за разочарование, отчаяние и депресии. Тъй като човек започва по нереален начин да се опитва да сбъдне нещата. Аз сега в момента само като мисля позитивно и те ще ми се сбъднат нещата. Това е един вид, нали, само чрез молитва да сбъдваш всичко в живота си. Аз да. Се казвали, лозето иска мотика, не иска молитва. Тоест трябва да се правят, да се преживяват нещата. Може би там един от капаните е, че ако не му се получава, той смята, че нещо не прави правилно с мислите си и продължава да инвестира още повече. Аз си спомням един приятел, който беше така луднал по такива, такъв тип, нали, ментал контрол техники, нали, как да си представяш реалността и да я случваш. И примерно всеки път казва, аз, защото говорим за центъра на София, аз като дойда при тебе там на центъра, нали, винаги като си представя, че има място за паркиране и винаги има, нали. И да, и това много често случва. Веднъж като не му се случи вече, и той изпадна точно в този капан, за който кажа. Аз нещо не правя както трябва, може би тая техника не е правилната, може би някой друг. Той е същия пич, той приятел, вече ако решиш и изразваш там неща, но същия човек си купи нова кола, хубав джип един, и не го заключваше. Защото беше убеден, че го пази с ментална защита. Да. И му го откраднаха. Това е истинска история. И той тогава пак продължи с позитивното мислене и каза, да, но сега, понеже ме нов, аз съм го застрахова, има пълно каско и взема още повече пари, отколкото беше, но и това не се случи. Не знам защо там някакви договори, истории, но смисъл такъв е, след което, нали, съответно той пропадна в дупка и той мина от другата страна, той мина от страната на цинизма, че няма смисъл човек да занимава с каквато и да е дисциплина с подобни неща. Тоест, от очарованието най-лесно се влиза в разочарование. Здравословното е реалното. Във връзка с това ти си споменавал и че не е задължително, не е удовлетворително да се чувстваш винаги щастлив, т.е. трябва да можеш да се насладиш на всеки един аспект на живота.
всяко едно проявление. Много ще бъде прекрасно, ако е възможно, непрекъснато да сме щастливи. Ако е възможно. Може би има такива хора, но те сигурно са в някоя институция. Разбира, в смисъл ментално най-вероятно институция. Ние растеме, израстваме, обогатяваме се ментално и емоционално и по всякакъв начин, чрез различните преживявания, чрез различни състояния. Богатството на човека е, че може да изпитва различни състояния и във всяка една ситуация ние имаме адекватното състояние. Ние в този живот не минаваме само през хубави ситуации. Самото раждане е травма. Защото като кажат, някои хора идват, примерно за терапия, като говорим, някои хора казват, аз може би имам травма в детството. Всички имаме травма в детството. Раждането е травма, защото ти от това сигурно хубаво, топло, уютно пространство в твоя дворец, ти си в рая, когато си в утробата, всичко ти е наред. Виж, ти излизаш с болка, с шок, с особено страх. Особено сега както се случва раждането. Особено сега, да. Но винаги, когато и да се случи, първата травма на човека е първата глътка въздух, която поема. Защото кислорода директно обгаря дробовете. Нали? Оттам нататък, всяко ново приспособяване може да се разглежда като травма. Всяка една промяна е травма. Нали? Затова нали, нарушаването на рутината за много хора е травма, така или иначе. Но, как ти кажа, както самолетите са създадени да минат и да летят в турбуленция. Mm-hmm. Всеки самолет е създаден да може да издържи 4 пъти най-голяма турбуленция, която е засечена. По същия начин ние сме създадени с механизми, инстинкти и всякакви такива нали, заложени способности да минаваме през травми. И да оцеляваме. Не да оцеляваме, а да се развиваме дори. Тоест, благодарение именно на тези травми човек да... Те са неизбежни. Ние израстваме благодарение хубавите и лошите неща в живота ни. Човек може да го свалите, да го покварят и хубавите неща, може да го покварят и да го свалите и лошите неща. Mm. Това е въпрос на настройка. Така че да, няма как постоянно да сме щастливи, защото се случват самия, ако философски погледне човек, одеялно всъщност имаше нали, тази концепция как трябва да си живеем живота наобратно. Той казва, най-щастливо е живота да започне отзад напред, защото си стар, всеки ден ставаш все по-добре и все по-здрав и все по-млад. Работа започваш с 13 заплати и с златен часовник. Когато вече нали, приключиш достатъчно млад да се наслаждаваш на всичко, след това си безотговорен, имаш разни връзки, след което ставаш дете, грижата за теб, след това влияш пак в утробата, на меко, на хубаво, нали, на удобно и свършваш като оргазъм. Това го казва одява, но общо взето, ако го погледнем реално живота, то нали, в момента, в който се родим, ни почваме да умираме. Ние започваме да свършваме към един неизбежен край вървиме. Това е едно така тежко и есенциално нали, разбиране, ако човек трябва да си яде сметка за цялата реалност на живота. Всеки от нас ще загуби всичко в живота. Близките си и така нататък. Ще правим грешки, всъщност нас ще правят грешки. И ако ние не живеем правилно и не живеем адекватно, ние ще бъдем нещастни в този живот. Всъщност, нали, адекватното живеене, реалността ни помага да бъдем щастливи въпреки тези условия, въпреки това, че тая неизбежност нали, на живота. А това означава просто да преживяваме адекватно всяко нещо, което ни се случва. Когато имаме лоши моменти, има технологично време, когато загубим близък човек, идвали са хора на терапия, казват, загубих близък човек, нали, може да направим нещо, дали ще бъде хипноз, дали ще бъде терапия, да спре да ме боли. Не и сега. Има технологично време. Ние сме длъжни да изстрадаме този период, ние сме длъжни да преживеем тези адекватни чувства, защото ги потиснем, те няма как да не се деформират, да не ни деформират. Което има и обратната страна. Окей, трябва да изчакаш това време да мине, но означава, че и това време ще мине. Това време ще мине. Другото е, има хора, които не могат да се зарадват на хубавите неща, които се случват в живота. За немците говорим. Да. Така че ние сме щастливи, когато сме адекватни. Когато сме благодарни, когато оценяваме нещата. Наистина има нации, между другото, които са склонни към щастие. Нации, които са склонни към по-нещастно съществуване.
по-депресивни и така нататък. Но това вече са... Чел съм някакви теории, че това е свързано с факта, че вече са постигнали някакво ниво на комфорт и нямат... не виждат къде нататък да вървят. Един от съвременните бичове, които разваля младото поколение, примерно, нали, е лесният достъп до всичко. Имаше един, забравих на кой беше научно-фантастичен разказ, много, много така интересен беше, за една планета, изследователи отиват и следват една планета. На тази планета хората стигнали такова ниво на развитие технологично, че се измисля една машина, която е неунищожима. Това е много важно. Тя е неунищожима машина, която непрекъснато може да задоволява всичките им нужди и потребности. Емоционални, физически, всякакви. Тоест, те няма нужда да правят нищо. Те имат всичко, което поискат. И тази машина не е унищожима и това им е гарантирано от тук нататък за винаги. И всички умираха рано на тази планета. Имаш само един човек, когато следователите намериха, който е някакъв безсмъртен. Той вече поколение живее. Нали? И почка да го изследват и се оказа, че той си е поставил за цел да унищожи машината. Нещо, което не може да бъде. Всичко друго е постигнато. Много хубава метафора беше този разказ. Човек има, не трябва да пропуска шанса да се радва на успеха си, да се радва на това, че е успял да преодолее нещо. Дали ще го произведе с ръцете си, дали ще го като спортно постижение, дали като постижение лично в някое. Но всяко цялото това нещо изисква усилия и ако ти не ги положиш, ти няма шанса да се зарадваш. Нямаш шанса да се оцениш, няма шанса да се изградиш. Това е често нещата, които са дадени на готово, не са оценени. Ами да, те не са оценени. Нашето общество го прави. Съвременното общество, западно, наистина не оценява нещата. Ние говорим за кризи, икономически и така нататък. В контекста, който така... В контекста на нашия лукс и на нашите удобства. Да. Али? Сравнение с природни бедствия, например. Сравнение с Африка, примерно. Голямата част от Африка. Болести. Бедните държави. Или дори това е пространствено и географски. Може и сравнение с миналото. Може и сравнение с миналото. И времево и пространствено може да го разглеждаме. И сравнение с миналото, естествено. Значи, аз работя като психотерапевт, страшно много хора идват, нали? Но това, което... Трябва да се дадат сметка, че горе-долу, не само до края на 20 век, но и до началото, може би, на 20-30 години на 20 век, депресията не е масова диагноза. При това депресия няма. Депресията е била привилегия на буржуазното общество, на богатите кръгове, на хора, които са били в охолство и в удобство, които са имали възможност да си позволят да бъдат депресирани. Защото когато ти си в едно семейство, което гледате 7-8 деца, просто защото знаеш, че 5-6 от тях ще се загинат, когато от сутрин до вечер, нали, работиш, за да може да оцеляваш, и всъщност си, нали, нямаш време да си болен. Тогава се включват точно тези резерви, които ни държат истински. Интересно, че наистина човек не се разболява. Съм имал случаи, които сме били толкова заети, че наистина не... Дори за хубави неща. Когато съм се занимавал с екскурзоводство в Германия, имаш една група от тинейджери от цял свят, изключително красиво изживяване и ти знаеш, че си отговорен за тях, не можеш да легнеш болен. Просто това, което ние трябва да си дадем сметка, че имаме резерви. И колкото повече ги използваме, толкова по-добре, толкова повече те се увеличават. Има един такъв парадокс. Ние си пазиме силите, ние си пазиме, нали, ресурсите, които имаме, за да не се изчерпят един вид. А всъщност, това е много елементарно мислене. Това е като да искаш да забогатееш, като всъщност не харчиш. Mm-hmm. Нали? В смисъл, като само си спестяваш. Какво направиш, това означава това, да си пазиш силите? Това означава да имаш такъв тип мислене, да си предпазлив, да не инвестираш. Говорим за твърде, говорим за крайност, да си твърде предпазлив. Не, говорим за това, за полагане на усилия. Ние си пазиме силите. Виж, ние си даваме до края, ние не се хвърляме до края в нещата. А би трябвало? Поне в един период от живота ни трябва да го направим това нещо, за да видим, че имаме резерви. Примерно, ако тренираш физически, ако не тренираш максимални тежести, примерно, няма как да се развиеш оттам нататък. Няма как да натрупаш повече сила и тогава с по-големи тежести ще тренираш.
По същия начин ние трябва да се поставим в ситуация, в които изискват повече от нас, защото тогава придобиваме повече възможности. Това е като инвестициите. Той инвестираш, за да имаш повече. Ти не ги харчиш пари, ти инвестираш. То не е ли един вариант също разширяване на този... на ръба на зоната на комфорт? Точно. Разтягаш. Да, така разширяваш съзнание, така разширяваш и света, така разширяваш и възможностите си, така разширяваш живота си. Когато правиш неща, които, нали, са... Затова се нарича преодоляване, защото си отвъд предела, отвъд границата си. Mm-hmm. Нали? Иначе си само в граници, иначе си ограничен. И то не е стационарно, навярно, деградираш. Ние сме динамични системи, не сме статични. Тоест, ако не прогресираме, ние деградираме. Mm-hmm. Така че ние трябва да имаме, така или иначе имаме вътрешно движение. Защото е в каква посока е. Трябва да си дадем сметка, че колкото повече влагаме, колкото повече харчиме, дето се казва от себе си, колкото повече даваме, повече получаваме. Така примитивно го казваме. Mm-hmm. Така че човек има, затова има такъв приключенски дух, за да може да го закара някъде другаде, извъд това, което познава. Защото така ще се развие. Когато се развие, той ще има повече способности. Това, че е дал от себе си, дава емоции, дава страх, дава неувереност, дава лишения от себе си, нали, може би физически, материални, болка е претърпял, загуби е претърпял, неуспехи е претърпял. Това всичко е един вид даване, но ти не губиш. Това е хубавото на нашия живот, че ние печелим от това даване. Ще ми е интересно да си поговорим отново за заблудите в лицето на йогата. И то не на самата йога, а на начина, по който се възприема от западното общество. Начинът, по който се рекламира, по който йога се идеализира. Да. Аз не съм специалист по йога, но мога да говоря от моя гледна точка, нали, за тази тема. Да. Въпреки че смисъл като млад, смисъл, че най-полезното нещо, което съм правил себе си, беха началните ми занимания с йога още в тинейджърска възраст. Тогава имаше една единствена книга на Венцислав Евтимов, нали, йога, и смисъл по нея занимавах. Смятам, че е много, много важно нещо. Въпросът е, че като тя не е само йогата. Йогата за мен е в момента само символ за много неща, за които говоря. Но йогата за мен е прекрасна като практика, като физическа практика, като ментална практика. Но общо взето, всяка физическа активност може да бъде полезна, ако правиш по правилен начин, да има прекрасни резултати. Йога, асаните, йога, позите са... Дизайна им е бил принудително така създаден за монасите, които в Индия, в Тибет. Има ги също и в нашите ширини, да кажем, християнските исихасти, нали, монаси. В исихазма също има подобни упражнения. Йогата като физически упражнение е била създадена за тези монаси, които са били принудени дълго време да стоят в учебничество в някоя пещера, в някоя малък скит, нали, параклис и така нататък, защото тогава те месеци, понякога и години са нямали възможност за нормална физическа активност и движение. Трябва едно малко ограничено пространство, колкото им било необходимо да сядат и да лягат, да могат да поддържат физическото си тяло. Така че всички тези пози и асани са направени на едно място да се изпълняват. Нали? Това е била реалната нужда да бъде под тази форма направена. Вече има и активни йоги, има най-различни, нали, такива акробатични йоги и всякакви работи. Като философия, естествено е стремежа да се развие цялостно човек и духовно, емоционално, интелектуално, ментално, нали, физически, по всякакъв начин. Така че за мен всяка една правилна практика, която развива по този начин човек, може да е йога. Въпросът е, че самата дума, като почти като марка, нали, вече е продаваема в целия свят от последните стотина години, когато първите хиндуистки писатели и пропагандатори, нали, отиват на Запад, като Парамаханса Йогананда, нали, като други автори. И смисъл, екзотиката на изтока очарова Запада. По същия начин, по който екзотиката на Запада очарова изтока. Да ще ти кажа, една от любимите, постоянните ми сантиментални дестинации в живота е Бали, остров Бали в Индонезия. Като съм имал късмет да не съм като турист там. Общо взето, защото няма смисъл
туризъм. Това има много по-ценни, много по-интересни екзотични неща, които човек трябва да и гледа толкова трезво, колкото просто не може да си представиш. Защото... Но си бил поканен там с някаква цел или ти Аз отидах в началото преди 15-ти на години за, от интерес към техни практики, към техни школи. Наистина открих интересни неща. Открих много неща, които очароваха и много неща, които накараха да бъдеш нащрек, нали? Да внимаваш и да бъдеш, така как се казва, в тази среда на хора, които, нали, в културата си имат лъжата и манипулацията, си дължен да бъдеш умен. Няма как. Но става просто, че Бали е известен като един от световните центрове, за който се провеждат световни, огромни такива фестивали, йога фестивали. Има условията. От цял свят най-известна, една от най-известните йога дестинации е Бали. Самите балийци не понасят йогата. Те мразят. Няма е в практиката, няма е в нищо. Изключителна обида е, защото, например, ако влезеш в местни форуми, които са на индонезийски, които са в Бали, нали, в Индонезия, постоянно, една от постоянните теми е за бекпакерите. Не знам дали знаеш. Никакъв термин не ми е познат. Бекпакери са бели, привилегировани младежи, които отиват и просто в Азия, моля, дайте ми пари да си продължа пътуването и духовното и така нататък. Да, може, това е нова тема. Е, това не го знае. Бекпекери. Просят пари, за да отидат някъде си. Малко хипарски. Много хипарски, има смисъл, нали, както и да. От богатия западен свят те отиват в доста по-бедния, нали, азиатски провинции, верен такъв, нали, свят. Да искат пари от местите, като очакват разбирането, как, нали, местите ще кажат, да, много е хубаво ти да си разшириш мирогледа, като обикараш нагоре и надолу, ети някой лев, нали, моите яйца няма да дадат днес. Нали. Това може да разгледаш тя така тема, която ще намериш много материали, поне бекпакер, нали, което се нарича, но там е една от другите теми в Бали, за всички тия селфи, йога, сесии в техните храмове. Защото за тях това е върховна обида да ходиш в техните храмове, с извинение, разгологъза, нали, в разни разчепени пози, защото просто е много добър отзад на лифона, на който се направиш. И за тях това е тотална обида, но те си мълчат, защото са така нации и общо взето след това гледат и вземат парите. Прагматични. Прагматични. Това е все едно да отидеш в църква в България и да правиш йога. Не съм виждал. В смисъл няма, по същия начин ще се приеме, нали, като неподходящо най-малкото, да, нали, поведение, облекло, поведение и така нататък. Така че, затова е, за което говорим за хигиената на мислене. Човек трябва просто да вижда факти, да си дава сметка за повече, за някакви втори, трети, четвърти план на това, което виждаш. Защото не винаги всичко това, което ти поставят пред очите, е вярно. Нашите очи лъжат най-много. Но сетивата ни, от пет сетива има, очите и слуха са тези, които лъжат. Не са ли именно те, които можеш да промениш по някакъв начин чрез въображението си? Да. Значи, ние може да си представим нещо визуално, което не сме възприемали, например розов слон с рога на сини точки, пример. Съвсем лесно може да се седеме и аудиална слухова конструкция, халюцинация. Той да си представиш как ще ти звъни телефон, ако го покриеш тенджера, примерно. Представих си. Да, но ние не можем, това е неврологично, в смисъл неврофизиологично е доказано, ние не можем да си представим вкус, усещане, осезание, като докосване или миризма, които до сега не сме възприемали. Не можем. Което ме навежда на мисълта, че явно, ако искаш да манипулираш някого, ти му подаваш визуални, които, да, визуални и слухови. Те затова казват, мъжете се влюват през очите, жените през ушите. Случва ми се. Да. Така че... Един-два-пет. Сетивата, които не могат да бъдат излъгани, са осезанието, вкуса и обонянието. Осезанието, или това е едно цяло сетиво, което се нарича тактилност. Нашата тактилност не може да бъде излъгана. И за това човек трябва да има доста. Тези сетива са повече на подчинение на подсъзнанието, отколкото слуха и зрението. И като подсъзнателни, те са по-интуитивни. И затова ние трябва да
може да има правилна работа на съзнанието, за да може да отключим този потенциал на подсъзнание, т.е. да има интуитивност, инстинктивност. Нали? Защото просто някой не ти харесва. Някой те кара да си напрягаш, някой те нащрек. Има... Значи... Това подушвам, че сме от една порода, нали? Да. Не е случайен израз. Има хора, които може да са на много-много голямо отрастояние от тебе, но ти получаваш, примерно, при мен това се отключи преди години, миризмата им. Виж, въпреки, че то не е просто от полаха, нали, частици, но на това сетиво ти казва, нали, дали го харесваш или не. Също, нали, тялото, дали се напряга, дали няма се напряга. Ние трябва да има усещане за тия тактилни сигнали. Това е нашата интуитивност. И за да имаш тези усещане, т.е. те винаги присъстват, но те винаги не присъстват. Ги да, или да, игнорираме, винаги именно присъстват. Защото съзнанието ни е водено на каишка на някъде. Абсолютно винаги присъстват. Въпросът е доколко, дали сме в правилно състояние да може да ги усетиме. Защото когато човек е в напрежение, то усеща само напрежението. Когато човек е отпуснат, в правилно състояние, релаксирано, нали? Когато е без напрежение, той тогава вече има достъп до другите усещания. Освен това ти си казал, че когато нещо те гнети, от 100% импут, това, което те гнети, да речем 5%, съзнанието ти е точно там. Съзнанието, неговата функция е да търси проблеми. И затова, нали, ако то се пусне на свобода, то ще търси проблеми. Това му е работата. Той е като хрътка. И ако проблемите и задачите, някои неща не са проблеми, те са задачи. Ако проблемите или задачите са ежедневни, тогава ние сме добре. Тоест, ако проблемите и задачите са от сорта какво да облека, какъв хляб да купя, нали, кога да направя еди какво, в смисъл ежедневни задачи, това означава, че то си върши точно правилната работа. Помага им да живеем в ежедневието, да се реализираме, да бъдем адекватни. Когато обаче то се така захване с проблеми, които не може да реши, то се стресира. Това вече са вътрешните конфликти, нали. Това са вече екзистенциалните въпроси. Нали? Съзнанието, ако се опита да си представи какво има след края на Вселената, е тотално стресирано. И тогава то какво прави? То става още по-активно. Значи, нещата са елементарни. Ние имаме съзнание и подсъзнание. Подсъзнанието никой не знае колко е голямо. Зато много често казваме, че да кажем, имаме такова подсъзнание и такова съзнание. Да. Ей, такова подсъзнание и такова съзнание. И много често, аз съм чел в някои в различни литератури, че подсъзнанието, че съзнанието ни е около 10% или около 8% или около 4%, нали, като функциониране. Но за мен това е безумно да го кажа, защото просто ние не знаем границите на подсъзнанието. И като не знаем границите на подсъзнанието, как може да определим каква част от него е съзнанието? Тоест, може би това изказване е по-скоро чисто, да може човек да си... За да може съзнанието символично, да, символично да приеме някаква пропорция да види в нещата. Да. Но както и да, въпросът е такъв, че в подсъзнанието няма страх, няма болка, няма травми. Там нито хубави, нито лоши неща. Там има само потенциал, само механизми, само информация. Подсъзнанието е като регистратор на импулси. Всяко нещо, което се случи, то го приема и го трупа като информация, за да може след това да го включи в определени такива комплекси на способности, на възприятие, на опит, нали, на невронни връзки и така нататък. Съзнанието, както как, неговата функция е точно обратната. Неговата функция е да ни държи адекватни в този свят. И двете функции са важни. Не може да живеем без едното. Без съзнание ние не може да живеем социално. Тогава ще бъдем под власт на инстинкти. Тогава просто без никакви резерви, без никакви издръжки отиваш и изяждаш порцията на другия или го набиваш, нали, защото си по-силен и така нататък. В смисъл, живеем само на инстинкти. Докато съзнанието ни помага да социализираме и да бъдем адекватни, оттам да оцеляваме вече и по този съзнателен начин, не само по чрез инстинктите. Но просто то работи това, което си говорихме. Вече на принципа на търсенето на проблеми, за да може да ги реши на антивирусна програма. И съответно, антивирусна програма не може да работи без страх. Тя трябва да внимателна, тя трябва да страхува. И затова съзнанието, в него е заложено да има страх, да се страхува, за да може да търси, да бъде предпазлива, да бъде внимателна. Но това ти е полезно,
Това ни е полезно. Когато се върши, когато се насочва към правилните неща. Адекватно, когато е по естествен начин се проявява страх. Инстинкта за самосъхранение, нали, фобията са корени на противоположни неща. Нали, затова фобиите са ирационални страхове. Тоест съзнанието занимава с неща, съзнанието не работи по правилния начин. Освен фобиите и такива фонови страхове за също. Нереални неща. Също. Също. Да. Те са тревожности. Съзнанието се тревожи, подсъзнанието не се тревожи. Ти казвал и също, че няма, как беше, няма травми, има травматично отношение. Да, няма. Целият принцип на психотерапията е, че няма такова нещо като травматично преживяване, има травматично отношение към преживяването. Защото теб на мен, трети, четвърти, пети ще се случи едно и също нещо, но всеки ще продължи по различен начин. При един ще е травматично, при друг няма да е. При някой ще е градивно, при някой ще е позитивно и така нататък. Така че отношението към нещата определя дали те са травма или не, а отношението е функция на съзнанието. Което означава, че първоначално ти можеш да го възприемаш като травма и да го изживяваш по този. Но съзнанието се развива и можеш да го приемеш като нещо друго. И след цялата ти история. И тогава всичко се променя. Да. Тогава всичко се променя. Глеждайки назад. Затова съзнанието трябва да работи правилно, защото подсъзнанието само си работи правилно. Той е заложил да работи правилно. Там са механизмите, които са ни дадени от Бог, от природа, от не знам кой, нали, смисъл от съдбата, не знам. Но те са заложени правилно. Но съзнанието, то се формира, когато сме вече в досег с този свят, се формира от обстоятелства, от ситуация, от възпитание, от образование, от много, много фактори. И от това как ти е формирано съзнанието, зависи то дали работи правилно или не. Дали работи полезно или не за теб. Защото съзнанието може да ти прави трикове. Вие сте се казали, още в Бхагавад Гита пише, ако съзнанието... Ако използваш правилно съзнанието, то ти е приятел. Ако не го използваш правилно, то ти е враг. Това нещо. Подсъзнанието, понеже няма страх, не се стреми към контрол. Съзнанието, понеже има страх, се стреми към контрол. Стремежа към контрол винаги е израз на страх. Нашата илюзия е, че когато знаеме нещо, ние го контролираме. Затова толкова много искаме да знаеме. Да разберем от къде идват. Това има толкова въпроси, нали, към света и към всичко. И конкретни есенциални въпроси. Това ми напомня на импулс, който преди аз съм имал или разбираме и в момента наблюдавам мои познати да се занимават също с нещо и да разберат къде идват проблемите им там. Някакви детски травми или пък... Ими това е внушено, да. Това е внушената психология от последните 100 години. Което всъщност в край на краищата идват и казват, ну, това и аз съм го имал. Да, аз разбрах. Разбрах къде и, е. И като разбрах какво става. И, да, и сега какво. И сега какво ми ще разбера за друг проблем. Как така? Смисъл, съзнанието има илюзията, че ако знае нещо, го контролира. Но реалността винаги го опровергава. И затова съзнанието, колкото... Значи, основното между това, като говорим за концепцията между съзнание и подсъзнание, е, че между тях има защитни механизми, които колкото са по-силни, те могат да са, може да са засилени и отслабени. Колкото са по-засилени, толкова повече отделят тия две части на психиката една от друга. Тоест няма колаборация между тях. Защо? Защото някой, тъй като в подсъзнанието няма страх, някои елементи, случки, обстоятелства, ако постоянно са в съзнанието, ако постоянно ги помним, нали, те постоянно, те не са травматични за подсъзнанието, но ще бъдат травматични за съзнанието. Тоест ако някой те е обидил и те нагрубил, да, ти си почувствал зле в момента, както е нормално да се почувстваш. Но ако ти го помниш това нещо и не можеш да го забравиш, то ти стои в съзнанието и ти винаги се чувстваш зле. За сметка, и за това, нали, естественият защитен механизъм е да забравиш всичко, което не е актуално за момента. То си е там, ти го имаш като опит, но то в момента не те тормози, тъй като подсъзнанието нищо не го тормози. Когато не можеш да понесеме някое напрежение физически, емоционално, психически, какво правим? Губиме съзнание, тогава не ни боли. Подсъзнанието няма това страдание. Като прак на чувствителност. Като прак на чувствителност, така може да го кажеш. Това е прак. Така че колкото са по-засилени тези защитни механизми, толкова по-не работят заедно с съзнанието и подсъзнанието. Целта не е да работиш с едното или другото, а двете да работят в синхрон. Максимално добре да се съчетават при работа. Те се съчетават, когато е занижен контрола между двете, когато са занижени активността на тези защитни механизми. А това означава, когато е спокойно съзнанието.
Когато е спокойно съзнанието, когато сме в спокойно състояние, когато сме релаксирани и отпуснати, тогава имаме достъп по-голям до подсъзнанието, което означава достъп до емоционалността, до сензитивността, до интуицията, нали? До инстинктите, до всички тези неща. Колкото е по-активно съзнанието, тези граници са по-силни. Затова в бойните изкуства трябва да можеш да бъдеш спокоен. Навсякъде трябва да бъдеш спокоен. Учи се по-лесно, когато си спокоен. Навсякъде. Навсякъде. Бойните изкуства в плетенето, в свиренето, в всичко. За какво даваш ти пример, нали? Фокусирай се, внимавай. Нашата култура общо взето има погрешно разбиране. Те смятат, че концентрацията, в нас ни е внушено, че концентрацията е да се напрегнеш. Да, не. Колко си по-отпуснат, си по-концентриран. Съзнанието е активно само в два случая. А когато е активно, то слага бариери между себе си и подсъзнанието. Защото съзнанието казва, искам да контролирам, защото има страх. Подсъзнанието казва, ми що би искаш, оправи се. А да контролира какво? Всичко. За какво може да спомнеш? Да. И подсъзнанието прежде няма страх, то стои на заедно това и казва, окей, оправи се. В момента обаче, когато е ситуация, в която съзнанието не може да се оправи, екстремна ситуация, примерно, тогава се намесва от само себе си подсъзнанието, оправя нещата и пак се отива на заедно това. И затова е важно човек да направи преодоляване, да мине от друга страда, да мине границите на това, което съзнателно може да прави, границите на това, което знае, за да може да се включат тия резерви на подсъзнанието. И тогава нещата, тогава двете трябва да работят заедно. Спокойно съзнание означава по-голям достъп на подсъзнанието. И много често е точно обратното. Хората се опитват да контролират, като смятат, че така ще постигнат повече. В един случай боравиш 100 потенциал на съзнанието. Когато се опиташ да не контролираш нещата, а да търсиш интуитивното решение, използваш и този потенциал. Една от темите, които често засягаш и по лекции, и по когато сме били на семинари, е новоговорът. Живееме в времена, в които има страшно много възможности да бъде контролирано съзнанието, да бъде променено съзнанието, да бъде манипулирано съзнанието. И един от инструментите е новоговора, т.е. психолингвистиката, нали, занимава с това нещо. В Библията пише, нали, казваме, че думата ти бъде да или не. Нали? В смисъл, колко по-просто говориш, по-истински говориш. Един от критериите за лъжа, общо взето, в смисъл, ако трябва да водя съм лекции за това как човек да разпознава лъжата, нали, като поведение, защото лъжата е много силен вътрешен конфликт. Тъй като подсъзнанието винаги познава реалността, съзнанието иска да я измени и се получава вътрешен конфликт. И затова, нали, има много така модели на поведение, елементи на поведението, които могат да ти подскажат дали човек е във вътрешен конфликт. Нали? Тоест дали е в състояние на лъжа. Те много от тях са свързани с начина на говорене. Тоест многословието обикновено, многословното отговаряне са колкото може повече, нали, думи на един прост въпрос, да кажем, от критериите на лъжата. Новоговора, който в момента се въвежда, т.е. измислят се нови понятия, нови думи, които всъщност нямат особен смисъл. Само, те са единствено и само за да така да покажат на човек, че нещо е важно или нещо е по-важно, все едно от нещо друго. Виждаш, смисъл. Това е инструмент на манипулация. Конкретно, как ти кажа, той Джордж Карлин е прекрасен, нали, от най-важните за мен хора, нали, комик. Комик, но всъщност, ако беше в Древна Гърция, ще тяхме да го изучаваме като философ, нали, в момента. Но той говори за нещо, така хората се опитват да добавят излишни думи, когато искат да звучат, да убедят някого, че това, което казват, е важно. Примерно. Гледал съм специално тази част. Да, нали, той даваше безброй примери. Примерно, нали, кажеш на летищата, как започваме процеса по качване в самолета. Къде излишни думи. Почва качването в самолета. Нали? Безброй примери, смисъл, така или иначе. Но в момента се задават и нови думи, които всъщност нямат особен смисъл. Нали? Които трябва да наложат някакъв тип мислене. Нали?
които трябва да наложат някакъв тип политика. Затова, нали, много говорим от инструментите на налаганата политкоректност. Тоест, в момента, в който се откажеш да назваш нещата по истинския начин, ти се отказваш от много голяма свобода и право да мислиш по този начин. Политкоректността създава условия човек да бъде съден. Началото морално, но тя стъпката не е голяма до юридическото осъждане. За намерение, а не за действие. Тоест, ако това е свързано с тези нови модерни течения, нали, които са свързани с радикалните тия либерални движения, радикален феминизъм, нали, и така нататък. Всякакви неща, когато в момента, в който направиш комплимент на една жена, тя може да отсъди, че намерението ти е неправилно към нея и морално вече ти е осъдила. Да. Нали? Но лека по лека към това нещо започва да се нагласи и правосъдната система, тъй като започва да се вземат мерки против този тип говорене. Каш, една жена страшно ми харесваш така, днес се облекла прекрасно, нали? Ти какво искаш от мене, нали? Ти нещо явно искаш. Аз съм го цитирал това нещо, има един класически пример на Владимир Буковски, един от известен руски дисидент, професор и така нататък, професор в Станфорд в Америка, който още 84-5 година разказва, когато е водил лекции в Бъркли. Бъркли е един доста по-либерален университет. Това е Бъркли, гнездо на почти всички радикални и либерални идеи в Америка. Университет, и той още 84-та година, мисля, че беше, разказва как е водил лекция в Бъркли, и когато отивал към аулата си, пред него имал две студентки. Нали? Той му отворил вратата, за да влезат при него в аулата. Една се обърнал и казва: мръсна шовинистична свиня. При което той бил чуден, към защо, нали, така? И след това негови колеги са му обяснили, че това е така нареченото феминистско подвижение, радикално, което започва. Така че, да, смисъл, вече се тълкува като намерение, че един вид, нали, ти смяташ, че не съм способен да си отворя вратата или нещо друго и всякакви такива глупости. Интерпретация. Интерпретация, а не е реалността. Да. И тази интерпретация е целенасочена, защото има безброй много налудничави такива теории, политики, философии. Зависи коя от тях е подкрепена медийно-економически, защото обслужва определени моментни интереси. Това е цялото нещо. Но точно си разказах последния път как ме извикаха от първите седмици при менеджера да ми се кара, че... Така ли? Да. Що? Че съм харесал момичетите. Естествено. Създал неудобство на работното място. Сериозно ли? Да бе. Нали ти казах? Ти ми казах. Това са големи простоти. Жените не се чувстват удобно в феминистките роли. Сено... Луз-луз. Да? Изследване се такива, че последните десетина години има тотален отлив на жени от феминистки движения и организации. Общо ето, затова те остават радикални ядра. Ако женската енергия именно да бъде пасивна... Ами не, женската енергия, тя по различен начин е активна, да. В смисъл, че ако мъжът трябва да бъде по-силен от жената, чисто като естествена заложеност, физически, да. Феминизма нарушава това. Гледах някакъв... Много интересен в YouTube един клип за едно момче, което има някакъв... Има си там YouTube канал, нали? Който ходеше по Нью-Йорк и питаше жени и мъже най-различни. Кажа, може да ми изброите някакво неща, в които жените са по-добри от мъжете. И те с лекота изброяваха. По-чувствителни, по-сензитивни, по-организирани, по-еди какво си и така нататък, разбираш. Да. А може да ми изброите неща, които мъжете са по-добри от жените? Блокаж. Блокаж, ще ти изпратя линк да го видиш това нещо. Чакай малко. Това и е една... видеото на Саша. Оле? Аз имам приятел, който снима същото видео и тя накрая се разплака. Да, да. Чакай да видим, много така интересно. Даже още сега. Да, ще... защото той каза... Знаеш, това се разплака, защото... тя казва, не мога да сетя с нищо, което мъжете са по-добри. Той казва, може би физически, че са по-силни. И тя казва, това е стереотип, който скоро ще бъде преодолян. Така, не, то логично да са по-физически силни, защото имат по-голямо тегло, съответно по-голяма мускулна маса. Да, също. Алекс. Приятел ли? Да, приятел ми. Много хубаво видео. Това е страхотно видео. Да. Да, това е страхотно видео.
Даже с него мислех да кача в YouTube канала си видео, но формата му е малко кофе. Те, че като... Това беше много, много ценно видео. Като дойде до България, ще снимам пак. Много готин. Той, всъщност, едно от нещата, които съм развил благодарение на него е социалната свобода или умението да мога малко или много да действам, въпреки мнението на хората около мен, а начинът по който той го постига е чрез упражнения за социална свобода или излагане, публично излагане. Публично излагане, това е най-доброто. Изключително забавно е, когато, особено ако е с приятели, да виждаш реакцията на хората. Викали са полиция даже, защото сме лежали по пътя. Да, човек трябва да има и такива преживявани опит. Той така трупа много опит. Но да, това видео. Ето, хората блокираха тя. Жената искрено е индоктринирана, че това е така. Всъщност, в последствие двама негри отиват при него и започват да му правят проблем. Да, него му създадаха проблем, какво е направил на жената. Да. Защото тя започна да плаче заради вътрешен конфликт, защото той казва, добре, не е ли поне физически, нали, по-силен мъж от жената? И тя казва, не съм се замислила. И в нея се зароди вътрешен конфликт. И тя съответно, нали, падна в такова, нали, емоционално състояние, разплака се, защото света и се срути. Това са нездравословни концепции. Съзнанието не може да работи без граници. И когато загуби основните граници биологически, в мисленето, какви сме, нали, хора ли сме, животни ли сме, извънземни ли сме, мъж ли си, жена ли си, куче ли си, котка ли си, нали, смисъл, то се стресира. Когато се стресира, съзнанието, то е активно. Когато е активно, то задушава инстинктите, задушава интуицията, защото засива тия защитни механизми между съзнание и подсъзнание. Тоест, съзнанието е активно само два момента, когато се страхува и когато иска нещо. И това е... И двете ги включва, нали? Когато няма граници, то става активно, защото се страхува. Не може да си върши работа, и като не може да си върши работа, иска да бъде още по-контролиращо и затова още по-. Остави нещата да си върват от само себе си, те си заложени да върват правилно. Този принцип може да бъде приложен навсякъде. Навсякъде. И все повече се убеждавам колко добре работи. Принципите за това са принципи, защото те са общо валидни. Защото се могат да се приложат навсякъде. Да. Хората се концентрират върху конкретики и върху техники, защото съзнанието работи с детайли, подсъзнанието работи с принципи. Тоест, това е буквално дали ще видиш, като тиш на море, дали ще видиш плажа или ще броиш всяка песечинка по-отделно. Интегрираш. Да. Всичко е концепция, всичко е контекст. Ти си говорил и за пирамидата, от чиято основа можеш да стигнеш до върха и как много хора остават в основата. Пак метафора. За мен това е важна метафора. Ако си представим пирамида с много ъгли, много ръбове, няма значение колко. От всеки ъгъл, всеки ръб, вземе нагоре, това може да го приеме за някой път на развитие в живота. Житейски път. Дали ще бъде бойно изкуство, дали ще бъде психотерапия, дали ще бъде дърворезба, дали ще бъде продавач. Няма значение. В смисъл, каквото и да е. Колкото в началото, в основата си, те са раздалечени, някои са по-близки едно с друго, като точки, други са по-далеч, някои са противоположни, диаметрално противоположни. Но ако ти избереш само един ръб, само един път, само един ъгъл и тръгнеш нагоре по този ръб, колкото по-нагоре отидеш, толкова повече се приближаваш към другите. Тоест, намираш повече общи неща. Навърха всичко едно и също. Там е принципа за нещата. Нашето търсене много често се развива само по основата на пирамидата. Малко тук, малко там, малко там. И смяташ, че света е различен, че нещата са различни. Търсиш тези неща. Ако едно нещо е валидно за един човек, то не е валидно за всички. Но това, което е валидно за всички, е валидно за всеки. Тоест, принципите са тези неща, които са валидни за всички, винаги, навсякъде, във всичко. И затова човек не трябва да търси конкретика, техники и някакви неща, трябва да търси принципите. Принципите са заложени в нас. Принципите са това, което ни е заложено при раждането от Бог или от Вселената, или от не знам си кой. Може ли да кажем, че принципите са закономерности? Естествено. Те са тези неща, които не се променят. Непреходни. Да, непреходни неща.
Кои са най-основните принципи или закони на внушението, които се използват срещу хората? Още преди близо 300 и повече години Емил Кое, френски лекар, той формулира три закона на внушението, които са валидни до сега. Те са просто. Първият закон на внушението е закон за повторяемостта. Тоест, ако една идея се повтаря отново и отново, създава тенденция за нейното осъществяване. Или една лъжа 100 пъти казана става истина. Как работи това нещо? Съзнанието има критичност и ти ако му кажеш нещо, то ще го хвърля. Ако ти кажеш пи тази напитка, примерно, нали? То ще каже, не, тая не е полезна, няма да я пия. Но те ще го кажат втори път, трети път, четвърти път, пети път, шести път. Съзнанието казва, не искам. Но съзнанието се изморява за разлика от подсъзнанието, изключва. Губи контрола. Колкото и да иска да има, то го губи контрола. И като го загуби, това послание стига до подсъзнанието и подсъзнанието няма страх и спокойно може да, да си го позволи. А понякога поговорката е продължена. Една истина повторена 100 пъти става клише и спира да обръща внимание. Да, защото не може да задържи вниманието. Той съзнанието винаги търси. Толкова нещо знае, то търси другите места, дали няма някой задача или проблем да изпълни. Затова това, което го знае, не му обръща внимание. Става случайно. Значи, нещата стават банални истини и хората забравят, че са истини, защото просто са банални. Така че това е първият закон на внушението, нали, за повторяемостта. Вторият закон на внушението е за обратния ефект. Тоест, колкото повече се опитваш да направиш нещо, толкова по-трудно то се получава. Това е защото опитването, усилията са само приоритет на съзнание. Тоест, тогава използваш само потенциал на съзнанието, не може да стигнеш до подсъзнанието. Нещата трябва да се позволяват, трябва човек да позволи да се случат нещата, а не да се концентрира, да се фокусира, да се фиксира, за да могат да се случат. Примерно това е, когато колкото повече се опитва да заспи човек, по-трудно му става. Или това го има като парадоксално поведение, нали, в терапията, да кажем. Човек с... има хора, които идват с, да кажем, панически атаки, нали, фобии, всякакви такива тревожности, които, примерно, се страхуват, че ако излезат навън, нали, могат да припаднат. Защото ги е страх, нали, това нещо. Физиологично не могат да припаднат, защото когато човек страхува, се повишава кръвното и скача адреналина, така че не могат да припаднат. И ти парадоксално, нали, това го има, ако им кажеш, окей, припадай сега, нали. Не може да го направи, насила не може да припадне, насила не може да заспи. Тоест насила хубост не става, това е втория закон на внушението. И третия е за доминантния ефект, т.е. по-силната емоция измества по-слабата, защото както нашата нервна система не може да изпитва две болки едновременно или две усещания физически едновременно, тя ги последователно ги обработва. По същия начин, нали, по-силната емоция измества по-слабата. За мен този закон трябва да бъде актуализиран, трябва да бъде допълнен само с това, че винаги актуалната емоция е по-силната. Хората най-лесно вярват на това, което искат да повярват. Да. Затова и толкова лесно работят комплиментите. Което, навярно, е генерализация, защото хората... Това е генерализация. Има хора, които имат защита срещу. Генерализация, но в смисъл това е априори трябва да се знае човек. В философията основното правило е, че всяко обобщение е грешно. Защото има изключение на нещата. Но да, в смисъл хората най-лесно вярват на това, което искат да повярват. И затова, когато им кажеш нещата, които искат да чуят, те лесно ги възприемат. Това дали имат полза от това, че ги чуват, е друг въпрос. А то на тая база се работи маркетинга. Маркетинг е изкуството да продаваш ненужното. Но когато ти кажат, че това нещо ще ти даде полза, примерно с това хапче, нали, изнъж станеш по-силен, по-здрав, по-слаб, по... Еди, какво си ти ще вземеш? Когато ти кажат, че това нещо по-добре работи, когато ти кажат неща, които искаш да чуеш, ти реагираш. А внушение имаме практически от всички посоки, особено в... Внушението е... Хората гледат така на думата внушение малко така с предубеждение, винаги с отрицателно, но всъщност трябва да се даде сметка, че внушението е основата на комуникацията. Внушението е основата на общуването ни. Защото внушение буквално означава, с думи или действия да накараш някой да повярва в нещо.
И ние имаме естествени механизми на внушение, ние сме ги развили това социалните маски. Всяка социална маска, която носиме, е форма на внушение. Защото ти можеш да вървиш да мислим по улицата за твои си грижи, проблеми, но ако срещнеш някой познат, кажеш, здрасти, как си? И ти ще се усмихнеш, кажеш, добре съм, благодаря ти, как си? Нали? За да го накараш да се почувства добре. Това е в основата на социализацията. Основата на социализацията е да носиме маска, която така да кара другите да се чувстват по правилния начин. Колкото интимността е в откровеността. Тоест ние може да бъдем откровени, да показваме истинските си чувства и намерения на най-близките, най-интимните хора. Колкото е по-далечен човек, е по-лесно и по-правилно го лъжеш. Mm-hmm. По-малък е. Конфликтът е социално прието. Освен това, пак повтарям, нали, с думи или действия накажеш да повярва в нещо човек. Това е внушението. В момента, в който истинно караме да повярва, че сме добре, че сме окей, нали, в смисъл, това вече е механизъм на внушение. Това не е лошо, това е социализиране. Въпросът е какво намерение стои зад манипулацията. Да. Това е важно. Имаше на Рики Жервес филма, не знам дали си огледал, за изобретението на лъжата. Не. Да им беше на Flying, но? Не. Е брилянтен филм. В този запис стана ясно, че аз не съм гледал. Аз съм киноманът въобще. Но става просто, че беше идеята, концепцията на филма, тя е комедия, но за мен е много сериозен филм. На Рики Джервес, че смисъл един свят също като нашия свят, но хората не са развили гена на лъжата и никой не може да лъже. И всички са нещастни. Защото ти да кажа, твоето бебе е много грозно, нали? Аз тебе много те мразя, ти си голям простак, нали? Някои такива неща. И смисъл той него, във филма майка му умираше и той някакси каза, че всъщност тя беше много сплашна, каза, че отида на по-хубаво място и някакси разви този ген на лъжата и стана като Супермен. Защото просто хората не познават лъжата и той по този начин можеше да получи всичко. Примерно тия в банката казва, аз тук има 2 милиона, ама нещо ми изчезна от сметка, казва, а така ли, съжаляваме, ето ви, нали? Защото не разпознават лъжата, разбираш. за това нещо, но всички бяха нещастни, той започна да прави света по-красив и по-хубав. И когато се опита да обясни на негови приятели, защото това почва да мотиви, че е само той, и започна да пита се да обясня негови приятели какво представлява лъжата. И казва, вика, какво ще ви кажа, ако ви кажа, че аз съм изобретил колелото. Тъй като, ей, браво, ти си страхотен, нали? Вика, не знаех. И казва, вика, измислих плуването. Вика, браво, страхотно, нали? И той накрая не издържа, казва, ето, вика, погледнете ми. Той, вика, живе си бял, нали, англичанин, така или иначе. Вика, погледнете ме, аз казвам, съм черен баскетболист, еднорък, нали, с половин крак, нали, и тем, което не бяхме забелязали до сега това нещо. Така че... Това, между другото, е точно като отношение в транс. Да, значи, като да. Човек под хипноза. Да. Така че това са законите на внушение. Трите закона за повторяемостта, за обратния ефект, за по-силната емоция измести по-слабата, доминантния ефект. Бих искал да поговорим за управление на вниманието и защо е ключово. Какво е вниманието, как ни служи това да може да го направляваме в нужна за нас посока? И също как живеят хората, които даже си нямат понятие от това? Някои хора, които нямат понятие от това, живеят много добре, някои хора, които нямат понятие от това, живеят много зле. Не знам. Въпросът е такъв, в нашето съзнание се ръководи през вниманието, вниманието се ръководи през сетивата ни. Вниманието е като каишката на кучето, където хванеш, нали, почваш да водиш съзнанието. И ако хванеш вниманието, ти водиш съзнанието вече. Брандо. Така че нашето внимание, в смисъл, той е инструментът, чрез който може да бъдем водени насам и натам, т.е. да бъдем манипулирани. И винаги е през сетивата. Колкото по-първични сетива задвижиш, толкова по-лесно така манипулираш човека. Не случайно тия всичките големи... Марш тук, бе! Дай лъка. Не по птиците. Тия големите вериги за бързо хранене, те как въздействат? Чрез миризма, чрез вкус, т.е. на първичите си. Вниманието ти отива там веднага. Не съм ял месо от 2014-та. Обаче още като мине покрай генерджиницата и ме хваща. Да. Не, че бих си купил, ама
Лавя. Слушай си стивата. Отрязваме тази част. Да, може си отреш, в смисъл слушай си сетивата. Знаеш ли, що е толкова важна телевизията? Защо? Защото най-лесно хваща вниманието. Значи, спокойно много хора могат да слушат, да работят слушайки музика или радио или нещо друго. Но ако имаш телевизор в полезрението, даже в периферното, не можеш да работиш адекватно. При мен и при музиката малко е така. Музиката е по-лесно. Например, да, това го има, но примерно нашите инстинкти са направени така, т.е. периферното ни зрение трябва да наблюдава за опасности. Аха. И в джунглата всяко едно малко движение трябва да се регистрира, т.е. внимание трябва да отиде там. Що има движеща се картинка, нали? Да. Вниманието изцяло отива там. Звук, слух, да, но в смисъл, когато слушаш музика, когато обикновено ти е позната музика. Нали? И друга да е, то вече е един контекст, който познаваш и там не внимаваш. Нали? Вниманието може да е свободно, то може просто да възприемаш музиката без вниманието, да е концентрирано върху нея. Но има ли в твоето полезрение движеща се картинка, нали, тя разсеева? Аз съм го наблюдавал това, защото не гледам телевизия сигурно вече има 10 години. Но винаги като отида на гости има пуснат телевизор. Индийски филм, например, турски филм. Да, какви да са. Винаги гледам към действието. Трябва волево усилие да приложа, за да... Да, вече вниманието е раздвоено. Това не е пълно, не е цяло. И затова, нали, всички реклами са много активни. Няма реклама, нали, да ти покажат надписа на телевизор, който да не се смени примерно 30 секунди. На всеки 2 секунди, 3 максимум, трябва да се сменя картината. Нетърпеливостта е един от бичовете на съвременното време. Търпението е качество, което все повече изчезва от съвременните поколения, от спектъра, нали, на психологически инструменти, нали, и качества. Просто защото отново причината е, че има улеснен достъп до всичко. В момента, ако искаш пица, няма нужда да се научиш да готвиш пица. Няма нужда да отидеш до магазина да купиш тесто или брашно, за да направиш тесто, след което да купиш продуктите, след което да изпечеш, след което, нали, да приготвиш овачени, след което да си измиеш чиниите, нали, и така нататък. В смисъл, условията са такива, че просто, нали, можеш даже да не се обаждаш, само да натиснеш бутон, ако ти е на speed dial или нещо такова, поръчка, след което знаеш, че за точно за определеното време, нали, това нещо ще бъде при тебе. Вниманието, търпението на вниманието, концентрацията, задържането на вниманието дълго време върху една тема е умение, което се тренира. В последните години просто няма нужда да бъде тренирано, тъй като имаме как нужностен достъп до нещата. Тоест може да ги получаваш, но това се отразява после в характера и в начина на живот на човека. Ако човек иска да има успехи в професионален живот, в личния, това отнема време. Да. Тоест, искам да кажа, че няма външна нужда, защото всичко е направено комфортно, но има вътрешна нужда. Тоест... Има функционална нужда. Да. И така функционираме по-добре. Когато развиеме търпение за нещата. Защото много връзки в момента свършват, защото от началото нещо не им харесва. От началото? Да. Аха, т.е. още не са се напаснали. Да. Защото човек се учи да живее. Много хора млади напускат работа. Имаш някаква статистика, че между 3 и 8 месец първата работа почти винаги се напускат младите хора, защото казват, ама аз още нищо не съм постигнал тук. Колко трябва време да го постигнеш? Доверието изисква време, работата изисква време, уменията изискат време. Има технологично време, в което ти да развиеш умения, които да развиеш, да направиш тази невронна връзка, която, нали, невронна система, която ти помага да изпълняваш правилно нещата. Има време, имаш нужда от различен тип преживяване с един човек, за да може да се сближиш с него. Човек, как ти кажа, пак е въпрос на инвестиция. Тоест, инвестираш време, усилия, за да научиш нещо. И това отнема много време и усилия да научи понякога нещо, но след това бързо то се случва. Тоест тези усилия, които си вложил, нали, те се изплащат с резултата, който получаваш.
Стивен Кинг е един от най-прочитаните. Да. Той пише скорост 8 страници в ден, което е много голяма скорост. Да. Той казва, аз пиша само когато имам вдъхновение. Но всеки ден стоя по 8 часа пред белия лист, чакайки да дойде вдъхновението. Това е работа. Когато съм писал нещо или когато съм композирал нещо, винаги съм сядал и съм чакал. В смисъл такъв, не да чакам през деня да се появи. Да. Сядам и вниманието ми е само. Ти вече работиш. Това, когато седнеш, вече работиш. Но не го правя съзнателно. Не, ти вече си в друго състояние, ти си в друг режим на работа. Да. Ти функционираш вече по друг начин. И може да отнеме време, но това е част от процеса. Ти вече си в процеса. Да. Това е основата на това упражнение, 5 минути на непрекъснато писане, в което може да пишеш всякакви глупости, но трябва да пишеш. И тази инерция, която се създава после, да. Нали? Това е принципа на Нютон, как един обект, който е в движение, се остава в движение, или обект, който е стационарен, остава. Най-трудно да изкараш, това го знам най-вече от терапията, нали? Най-трудно да изкараш нещо от покой, от състояние на покой. В момента, в който вече движението е много по-лесно, се трансформира движението, нали, се използва и се променя. Идват хора, примерно, идват хора на терапия, които чакат да ги излекуваш. Нали, което ти да искаш, нали, някакси не може да направиш, защото не зависи от тебе, нали, то зависи от много фактори. Ти си един от факторите, като терапевт, нали, за това нещо. И това им разказвам. Първо, те трябва да тръгнат в някое движение. Първо, те трябва да направят първата стъпка. Защото, примерно, ако си представиш, че имаш един голям тежък гардероб, усилия ти трябва да го помръднеш, нали? Да. Ако обаче той се движи по една наклонена плоскост, по една парзалка, ако леко го попутнеш, той ще си промени посоката. Да. Ако хвърчи във въздуха и така да го пипнеш леко, той вече се промени траекторията. Така че движението, в момента в който човек влезе в един процес, оттам нататък този процес може да бъде манипулиран. Най-трудно е да го активираш този процес. Начално триене. Да. Така че за работата е също. Просто трябва да влезеш в състояние. Трябва да, не случайно, един от 7-те основни порока в християнство и в твоите религии. Да кажем, ако изчистиш християнството от религиозността, ще намериш една правилна психология. Нали? Че основният порок е леността. Нали? Леността те води към чревоугодието, тя те води към сластолюбието, тя те води към сребролюбието, оттам нататък към гнева, разбираш, и така нататък. Към... Да. А жалко гордостта и унинието, което ние го наричаме депресия. Така че да, смисъл, човек трябва да почне да прави нещо. Когато почне да прави нещо, той след това има шанс да прави правилното нещо. А най-неправилното е да не прави нищо. Което в момента се случва в света, за съжаление, с малки поколения. Имат възможност да не правят нищо, а ние, понеже не стоиме празни, ако не се пълним с хубави неща, се пълним с лоши. В момента се пълнят с хубави преживявания, се пълнят с депресия, с страх, с фобии, с зависимости и такива неща. Какви мислиш, че са най-големите предизвикателства за новото поколение? Виртуалната реалност и улеснения достъп до всичко. Виртуалната реалност, защо и по какъв начин се проявява това? По много начини. Защото ни позволява да се развият в реалната реалност. Значи много млади хора имат проблеми в... Там млади между 20 и 30, 35. Проблеми в това да създават интимни отношения, или в сексуалните отношения, или в социализацията. Защото когато те се развиват вече в началото на пубертета, те се запознават, имат възможност и са оставени да се запознаят на първо място с виртуалния свят, колкото с реалния. Подсъзнанието не прави разлика между истина и лъжа. Всяко нещо, което го преживее, за него е истина. Тоест, може да сънуваш, ще гони мечка и това да не е истина, но тялото реагира все едно, че е. Тоест, дига се адреналина, тоест, изпотяваш се, всички вегетативни процеси, които се контролират подсъзнанието, се случват, защото подсъзнанието го приема като реалност. Нещо. И затова всяко нещо, което преживее, и виртуалните игри, и въобще всяко нещо, което преживее човек, нали, в онлайн, общо взето, или виртуално, е...
то дава същия допамин на мозъка, нали, който може да получи от реални преживявания. Това е така наречен виртуален допамин. Ако някой ти се усмихне, тебе идва доза допамин. Някакъв, нали, смисъл, ако преживееш нещо хубаво, доза допамин. Когато не, така по-лесно е да се, когато натиснеш, пуснеш някоя своя снимка, селфи или някой умен пост, нали, в това, и хората почват да го лайкват, на всеки лайк ти получаваш по една доза допамин. И мозъка не прави разлика, този допамин откъде идва. Той идва от там. Просто получава. И е по-лесно да го получава там. Защото не трябва да се облича, не трябва да се мие, не трябва да е образован, не трябва да говори с хора. Той просто пуска нещо и почва да кликат. И той получава допамин. Когато стигне до сексуалното съзряване, до сексуалния интерес по-скоро, не съзряване, съжалявам. Когато се заинтересуват от интимните отношения от секса, имат много лесен достъп, нали, до цялата порнография на света. Не знам, що е нужно толкова много порнография. Деца вика, имаше един пак стендап комик, той каза, не знам, що правят още филми, никой не може да изгледа цялата до сега, нали? Те имат достъп до един океан от порнография и първите им сексуални преживявания са виртуални. Да. И това е, мисля, че най-печеливща индустрия онлайн. Със сигурност най-печеливща, просто защото е базирана на най-основния инстинкт. Нали? С което не може да бъде и не трябва да бъде преборван. Той трябва да бъде правилно използван. И всъщност възможността, която имат онлайн, те няма в реалността. Виртуално преживяват неща, които няма ги преживеят в реалността никога. Да. И това води до деформация на отношението, до деформация на сексуалното преживяване. Погрешни очаквания. Погрешни очаквания. Със сигурност погрешни очаквания. И всъщност се оказва така, че реалната реалност не им е достатъчна, тъй като виртуалната е по-богата. Също като наркотиците. Но е възможно човек да излезе от този... Естествено, че е възможно. Дяволски кръг. Как да е? Порочен кръг. Порочен кръг, да. Възможно, естествено, че е възможно. Чрез гладуване едва ли не. Значи, някой беше казал, че да, страстта идва от въздържанието. Както и, нали, най-добрата подправка е глада, нали, за яденица. Да. Така ли имаш. Така че нашия мозък е много умен, нашето съзнание и подсъзнание са много умни. Те могат да работят много правилно, ако им позволиме. Един кратък период на лишаване от виртуалност в поведението, в живота, в отношенията и всичко друго, общо взето, нали, оставя достатъчно свободно пространство, за да може човек да се наслади на реалното общуване. Тоест, как да го кажем, рецептът е такава. Срещу виртуалната реалност единственото лекарство е реалната реалност. А чувствителността към допамина се връща. Тя се регулира. Да. Тя се регулира. Да кажем така, може да човек да е свикнал да яде по 10 кюфтета на всяко ядене. Нали? Или салати, или там, няма значение какво е. Нали? И те да не му стигат. Нали? Да. Тъй като стомаха му се решава, иска още. Пренасища се, адаптира се. Развива толерантност, както се казва, нали, иска по-голямо количество. Но ако го спреш, ако му дадеш един период да не яде 3-4 дни да пости и така нататък, след това не мога да издаде едно кефте. То му е предостатъчно. Да. Така че всичко зависи отново. Ей, затова не е съзнанието, да знае, да налага този контрол на излишния. Това е правилният контрол. Дисциплината. Това, което липсва в съвременното общество и то умишлено е примахнато да липсва, е дисциплината. Дисциплина означава да правиш това, което трябва, не това, което се иска. Много е хубаво, когато двете съвпадат. Не винаги съвпадат. Като има разлика от това, което ти си иска и това, което искаш със сърцето си. Понякога. Да. Понякога. Понякога съвпадат, понякога се различават. Може да е принудени. Чисто като престрастяване да ти се иска да седнеш да играеш още видеоигри. Трябва да имаш дисциплината да направиш правилното, но не това, което си искаш. Вътре в себе си всъщност да не искаш да играеш видеоигри. Да, вътре в себе си имаш нужда от друго нещо. Да. Имаш нужда от друг тип отношения, друг тип емоции, друг тип преживявания. Ако в момента новите поколения имат такива предизвикателства пред себе си, толкова замърсена информационната среда, така. Къде са решенията? Решенията са в развитие на критичност, в образованост. Значи хората трябва да бъдат образовани.
каквото и да говорим, успешните общества са тези, при които обществото образова семейството, възпитава семейството и семейството възпитава детето си. Каквото и да кажат, както и да кажат, допреди промените това нещо го имаше. Тоест, вярно е, че всички функции на живота бяха иззети от държавата, тъй като беше тоталитарен строй и това е, нали, държавата е отгоре на всичко, но тогава обществото, държавата възпитаваше как трябва да бъде за всички. Тоест, ако и обществото възпитаваше семейство и семейство беше принудено да възпитава детето си по този начин. Тоест, ако някой ще дойде и каже, твоето дете не отстъпи място в автобуса на възрастен човек. И ти възпитаваш детето, защото, нали, в смисъл така вероятно неща. Твоето дете се държеше лошо с учителката. И тогава средата и семейството имаха една и съща цел, една и съща посока да възпитават, нали, поколението, децата. А вече, нали, дали в правилна или другична посока се възпитава, няма значение, но възпитанието, чисто като човешко възпитание, на качество на уважение, нали, към хората, това беше правилно. Но въпросът е такъв. Сега в момента условията са такива, че семейството, за да възпита детето си, трябва да се бори със средата. Средата е много по-мощна. Много по-силни усилия, много по-голяма отдаденост трябва да има семейството, за да може да пребори влиянието, което е отвън. А то някога даже няма. Някой няма, естествено. Да. Защото просто вече има семейства. Има родители, които не са били възпитани, които да. Нямат никакъв стимул да възпитават, да се борят със средата за възпитанието на своите деца. За мен е смисъл, някакси не ми се вижда, не смятам това нещо за песимистично, защото съм убеден, че инстинктите, заложените в нас инстинкти, сили, механизми винаги са по-силни. Те пак ще наделят срещу природата, никой не е победил. Правилните инстинкти право ще се върнат, но просто ще минат някои поколения. Да. Някои поколения ще бъдат жертва. Както експеримента с всичките, нали, предишни режими. Не, че не минаха, просто някои поколения минаха в тях. В момента, в който се опитваш да нарисуваш нова реалност, нали, трябват нови думи, нови твърдения, нови понятия, които не значат нищо. Но всеки, който почне да ги приема, вече се е подал на едно такова влияние, на едно внушение. Ние започваме да виждаме само едноплановно, не виждаме, че има втори, трети, четвърти заден план, който всъщност е полезен и който е дълбок. Т.е. ние губим дълбочина. Това, което се развива в момента, е повърхностност. Ние не търсим какво значи за думите. Ние приемаме думите, които са нови, просто като думи. Примерно, знам, че една от модерните неща в момента е инфлуенсърството. Хората, които са инфлуенсъри, инфлуенсърки и там нямам как се членуват въобще тия членки. И за цялото нещо, всъщност, какво означава инфлуенсър? Буквално някой, който влияе. Тоест, влияе за какво? Тоест? Това е продавач. Това е човек, който продава идеи или стока, или предмети. Това са продавачи на идеи, на стоки, на предмети, на услуги, на всичко. Това са хора, които са продавачи, просто има виртуален прозорец, виртуален щанд, нали, който се прави. Но някакси представяш си някоя така нарисувана, изрисувана с всичко, дето си има и направено, и която снима на залези, и на не знам си какви, всякакви такива истории. Това нещо, и която има стотици хиляди милиони последователи и дават, нали, разни фирми безплатни неща и дават там да рекламира едно и друго, и второ, и трето. Как ще ни кажеш ти, че е продавачка? Да. Тя е инфлуенсърка, разбираш ли? Просто инфлуенсъри са били и Платон, и Аристотел. Винаги го има това нещо. Въпросът е да знаеш какво продаваш. Знаеш какво предлагаш. Знаеш какво качество има стоката ти.